Привет на всички, аз съм Преслав и добре дошли в моя канал за готвене Ninja World Kitchen. Днес, както ви се разбрали в заглавието на това видео, ще ви покажа как да си направите едни прекрасни, много вкусни шоколадови американски бисквитки. За тази рецепта не ви трябва миксер, приготвя се много бързо, технологията е проста и ви гарантирам, че всеки един от вас може да прави ето тези прекрасни бисквитки. А вкуса на тези бисквитки е просто уникален, страшно шоколадов и е подходящ за всички онези, които са любители на шоколада. С всичко каза от мен, нека да преминем към днешната рецепта как да се направи тези прекрасни американски бисквитки в домашни условия. Както винаги, пълен списък на продукти, които аз използвам и то ще ви грамажи, ще намерите долу в описанието. В една купа слагам 125 грама масло на стайна температура, 110 грама бяла захар добавям към маслото, добавям 110 грама кафява захар, но не тъмна, а светла. С помощта на една шпатула смесвам маслото и захарта. Това е търсената от мен консистенция, кремообразна и не се виждат бучки масло в сместа. Добавяме едно яйце. С помощта на шпатула обърквам да се смеси всичко. За малко да забравя, добавяме една чайна ложка ванилия. Вземам си едно сито, добавям 190 грама бяло брашно, добавям щипка сол, добавям чайна ложка сода бикарбонат или около 3 грама сода. Финално към сухите съставки добавям 8 грама нишесте или една супена лъжица с връх. Пресявам сухите съставки. Обърквам с шпатула всичко да се смеси. Аз правям винаги по ето този начин, за да съм сигурен, че няма сухи съставки, останали на дъното, които не са се усвоили от тестото. Финално към сместа добавям 300 грама шоколадови капки. Начало се чуих дали да добавя около 250-260 грама, после казах, Преславе, където са 250-260 грама, там са и 300. Обърквам всичко да се смеси. Съветвам е хубаво да се объркате сместа, защото след това при изпичането е хубаво да имаме шоколадови капки навсякъде, а не в няколко бисквитки. Това е така, се взима от дъното, бръща се сместа един-два пъти на ръка. И сме готови. А сега е време да ви покажа моята тайна за това как да си изпечем перфектните бисквитки. Вземам си една тава, вземам хартия за печене, която слагам на дъното на тавичката. С помощта на една лъжица се вземам от сместа, ето е такава топка, оформям на ръка. Ето такава топка и оставим върху хартията. Вземам от сместа, оформям една топка, оставим върху хартията. И сме готови. Не са ли просто разкошни, идеален баланс между тесто за бисквитки, шоколадов чипс, а когато ги изпечем ще бъдат дори още по-разкошни. Тук идва момента и за моя малък трик. Как да изпечем перфектните бисквитки. Моят съвет към вас е, така подготвената вас бисквитките, приберете в хладилника за около час-два, хубаво да стегне сместа и печете тези, а и по принцип всякакви бисквитки от студена смес, за да си гарантирате винаги перфектен резултат. Ето ни с една от топките тесто, които след малко ще превърна в едни прекрасни бисквитки. Слагам бисквитки в една тавичка, като аз в случая ще пека около 5-6 в една тавичка. Когато слагате от бисквити за изпичане в тавичка, оставите по около 3-4 пръста от всяка една бисквитка. По този начин, когато се изпекат, няма да залепнат една за друга. Ако сложите цялата смес, буквално ще изпече с едно блат за торта. Така подготвена тавичката слагам в предварително загрята фурна на 160 градуса без вентилатор за около 15-16 минути.
Както сами може да забележите, по цялата й дължина бисквитката е пълна с тези шоколадови капки, които сложих в нея. Приятна, мекичка. Време е да я опитам. Забележите колко много шоколад има в тази бисквитка. Просто рай за любителите на шоколада. Какво мога да кажа тези шоколадови бисквитки? Приятно хрупкави отвън, мекички отвътре и наситени с шоколад. Просто рай за любителите на шоколада. Опитайте тази рецепта, няма да съжалявате, гарантирам ви. Накрая сме това видео как да се приготвим тези прекрасни американски бисквитки с шоколад. Надявам се, както винаги, това видео да ви е харесало и да ви е било полезно. Ако е така, приятели, много ще се радвам. Харесайте това видео, оставите коментар долу в коментарната секция и да споделите това видео с близки и познати в социалните мрежи. По този начин помагате изключително много, за което ви благодаря. Чао и нови срещи и се видим в следващото прекрасно видео, което съм подготвил за вас. Чао, чао!